кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Свръхнатовареност в работата на районен съд Петрич и за 2022 година потвърждава отчитащата се трайна тенденция. Това се посочва в решение на Върховният административен съд от края на миналата година на база на средната натовареност на съдилищата в страната. През миналата година в Петричкия съд са постъпили общо 2847 дела, от тях 1794 граждански и 1053 наказателни. Изводът на база цифрите увеличава се броят на новообразуваните дела спрямо предходни периоди. Това се казва в годишният отчет на председателя на съда Атанас Кобуров. За миналата година имаме около 50-60 дела, постъпили повече от 2022 и повече от 2021 и много повече от 2020. Тоест вече може да се обобщи, че е трайна тенденцията към увеличаването на постъплението на делата в районен съд Петрич. Това, което много пъти сме говорили с вас и е моята най-голяма гордост, това е, че инстанционният ни контрол е отличен, т.е. потвърждаемостта на актовете е много голяма. Вие може би ще видите там справките, които съм ви дал. Те има в табличен вид, има ги с различни графики, които вие може най-лесно да се ориентирате. Но нещо, което е по-различно от другите съдилища е, че в Петрич делата се разглеждат максимално срочно. И мога да ви кажа с гордост, че в Югозападна България друг съд, който по толкова срочен начин да разглежда делата, и нещо много важно, ние нямаме постановление, например, граждански дела, ние работихме в много редуциран състав дълго време, 2 години, и ние с колегата, друг граждански съдия, нямаме нито едно просрочено дело извън едномесечен срок, каквато е практиката във всички съдища. В тази връзка, в папката, която е подготвена за вас като журналисти, аз съм ви приложил и едно решение на Върховния съд, което е от края на година, т.е. месец и половина. Това решение касае един казус за моя битка за прекратяване командироване на петрички съдя в друг съд, в която аз доказвам, че натовареността в районен съд Петрич е такава, че няма как ние да помагаме на друг. Напротив. И решението на Върховния съд, което е влязло в сила и което е окончателно, има мотиви, които вие може да запознаете вашите зрители, но само съм ви маркирал в жълто. Настоящата хипотеза се установява свръхнатовареност на съдията в районен съд Петрич, което налага кадровото обезпечаване на този орган. Другото, което е много важно, средната натовареност на районните съдилища в страната е около 30 дела. Вие ще видите колко е в Петрич. Тя е почти двойна. И всички тези неща, които вие ще прочетете от това решение, доказват това, което аз ви информирам вас, че това е един отлично работещ съд. Това не само което се отчета от инспектората, то е видно и от отчетните данни, то е видно от решението на Върховния съд, то е видно дори и от благодарствен адрес, поздравителен адрес по-точно, нали, не благодарствен, естествено, поздравителен на председателя на Върховния касационен съд, който вие ще си прочетете и можете да запознаете и вашите зрители, който действително ни пожелава да продължаваме да правораздаваме със същия професионализъм, компетентност, принципност, вие ще го видите. Колко са съдиите, съдия Кобуров, които са разгледали всички тези стотици дела през миналата година? Съдиите варираха, тъй като имаше командирования. Сега в момента мога да кажа с задоволство, че се прекратиха командированията на двама колеги, което поуспокои нещата. Естествено, те се комплицираха отново, тъй като наш съдия спечели конкурс за преместване в окръжен съд, което е радващо, наш съдия, дългогодишен, съвсем нормално след 20 години стаж да отиде в окръжния съд, това е добре. И искам да ви кажа, че пак се уваканти едно място, т.е. работим пак с един човек по-малко. Това, което може би вие ще попитате, е за попълването на щата. Има обявен конкурс от Висшия съдебен съвет, който за разлика от друг път е външен. В 3-месечен срок са приключени 94% от гражданските дела през миналата година в Петричкия съд, е видно от отчета на съдия Кобуров. Потвърдените решения по наказателни дела са близо 80%, а това като атестация потвърждава изводите, направени от инспектората към Висшия съдебен съвет. Нашата работа е резултатна и ние дължим на обществото едно срочно, едно качествено правосъдие, което в Петрич е на лице, и се обръщам към всички вас. Видно от писмото на председателя на Върховния касационен съд, видно от решението на вас, видно тази статистика, която е приложена. И от проверките на инспектората също. Действително, това не са мои думи, които са голословни, това е факт.
и могат да бъдат спокойни, че това е една отлично работеща институция в една страхотна кондиция. И това е факт. През миналата година районен съд Петрич продължи комуникацията си с медиите с цел прозрачност в работата, както и с образователните звена за повишаване на правната култура сред младите хора. Припомниме, че председателя, съдия Атанас Кобуров, заслужено влезе през 2022 и в годишните номинации съдия на годината. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.